Здравейте отново с канала на PeikaBG и Жените.BG. Ние сме Ади и Алекс и днес ще продължим темата за сексуалните отношения в една малко по-друга светлина. Така е, днес ще си поговорим за отношенията, за дългосрочните връзки и за секса, разбира се. Нашата чаровна гостенка отново е Габи Петрова и много благодарим, че отново си наш гост. Много ни е приятно да си поговорим и да се върнем на темата, да върнем нашите зрители на темата. И аз искам да ви благодаря отново за поканата. Така, започваме веднага с дългосрочните връзки. Сега тук тези по-кратичките обсъдихме. Зависи какво визираш през дългосрочните връзки. Сега как да дам точна... Добре, сега ще го измисля, ще ти кажа. Добре. Тези, които са по-сериозни, тъй като щях да кажа над една година, но това не е задължително. Някои връзки, които са... пак по-продължителни като времетраене могат да се основават само на сексуални взаимоотношения, пък други, които са сравнително от няколко месеца, могат да бъдат доста по-задълбочени. Така че, не знам, явно трябва да дам малко по-друг тип определение за дългосрочна връзка. Защо така контрирам? Защото всеки има различна представа за дългосрочни отношения. За някой, който е нямал такава сериозна връзка, за него, 6 месеца съм с един и същи партньор, за него това е най-дългото нещо, нали? Да. През неговата призма това действително е дългосрочна. Има други, които са в партньорски отношения между 3-5 години, пък за тези, които са по 25-30 години, 40-50, нали, съвместно съжителствуване. Също така, че това е много разтегливо понятие. Да, успя да ме така хванаме неподготвена. Много често, защо го използвам? Защото много често някой идва и казва, аз искам дългосрочна връзка. А всъщност идеята е не толкова колко е времетрайното въпросната връзка, какво е съдържанието, което влагаме именно в това дългосрочни партньорски отношения. И когато това е свързано с сигурност, защото всеки един иска да бъде сигурен в партньора си за това, че той е някаква подкрепа. Не говоря в никакъв случай финансово в момента, нали, това е нещо, което искам да го разделим от темата сексуалност и взаимоотношения, сексуални с партньорите. Говорим да имам стабилност, да знам, че с този партньор аз мога да изградя дом, семейство, бизнес, понякога, нали, също се включва и има на кой да разчитам. Отделно, да, можем да разчитаме един на друг, да се подкрепяме. Всъщност, самата връзка, аз така много често си я представям именно по този начин, че това е нещо, което ни вървим по един път, в който понякога единия се измаря и леко спира. И всъщност това е връзката, когато един от партньорите се обърне и подаде ръка, когато другия е изморен. И тази динамика, тя е различна. Единия път ще бъде единия партньор, другия път ще бъде другия партньор, защото единия по-добре върви по камъни, другия по пясък. И всъщност ние не можем да го казваме именно това, че мъжът трябва да е винаги този, който да мъкне и да, нали, да опъва, да дава, само той да дава, пък жената само, нали, да получава. Има вече една друга динамика в отношенията, където те са партньори, те са заедно, това е връзка. Връзката се прави от два вида конци и тя се вързва в нещо и това е връзка. Всъщност ние се вплитаме в тази връзка. И в тази връзка има различни роли, различни сценарии, различни взаимоотношения, която връзка, за да бъде действително дълготрайна, това е връзка, която се развива. За да бъде наистина дълготрайна, се развива, но не се ли забелязва напоследък, как да кажа, хората като че ли при първата трудност и при първото неразбирателство, различия, които според мен неминуемо ще излязат в едни отношения, те казват, ами не, до тук съм, нали, тези отношения не са за мен и просто търсят следващия човек.
Това, Алекс, е много свързано с именно това, че прекалено много задоволяване и много предлагане има на пазара. Да. И всъщност, ако го погледнем и от гледна точка и на икономиката, нали, на всички, отивам, аз съм пушач, отивам да си купувам цигари. В един момент се оказва, че има 50 вида кутии, коя да избера. Трябва ли да пробвам всичките 50, за да разбера коя ми харесва и коя не? И става голямо объркване. По същия начин в партньорските отношения. Значи какво става? Не сме научени как да поправяме нещо. Да. Не сме научени как да се борим за нещо, което се случва. Защо? Защото по-лесно е да отида да си купя нов телефон, отколкото да отида да го дам и да го чакам да се ремонтира. По-лесно е да си купя нова пералня, нали, отколкото да се обаря в сервиз, ама да отида да го занеса, че после да изчакам безпералния, че после да отида да се я взема. И това е нещо, което ни именно загубихме онова нещо да мога да отлагам, да мога да се боря за нещо, да мога да да искам нещо да сътворя и да стане. Искаме, действително това е консуматорския период, в който искам да отида и да го получа сега и веднага. Не сме ли толкова лесно да сменим партньора? Така както с лекара казах, хвърляме стария телефон. Само за прекъсването, но чух една така статистика, която е, че 10% от браковете в момента успяват. Което не знам доколко е така, чул го в пространството. Мен изключително много ме шокира и честно казано малко ме притесни. Не знам до каква степен е вярна, пак казвам, но ако наистина вървят в такава посока нещата, за мен е изключително притеснително и не мога да разбера на какво се основава тази тенденция и защо напоследък хората все така повече с лека ръка казват до тук и продължават напред. Не е ли това трудностите, именно този каменист терен, по който преминаваме, не ли прави той по-силни, не доказва ли именно любовта ни в тези моменти? Да, напълно съм съгласна с това, което казваш и не знам за статистиката дали тези 10% и на каква база се дава, но включително миналата година гледах статистиката, която е броя на разводите е много по-голям от броя на сключените бракове. И ако погледнем от гледна точка на това, на този тип ново съвместно съжителство, което няма брак, в което един от партньорите много лесно може да се тръгне. А когато има брачни отношения, там вече има съвсем различна по нашето законодателство, по съвсем различен начин се отнасяме, когато има разводи, официално разводи, от начин по който има съвместно съжителство. Единият партньор ти просто казва, виж, омръзна ме вече да бъда с тебе, искам нещо ново, нещо различно, не може да се спрем. Да, ние така сме се уговорили, защото нали, затова сме във връзка, на нас не беше хубаво, минаха 5-6 години. Нали, вече не ни е хубаво. Родихме си едно-две деца и по някакъв начин довиждане. Това в момента е голям шок за всички, защото един от партньорите остава изключително неосигурен. Той остава, примерно, ако мъжът се тръгне от такава връзка, жената не може да има никакви претенции към него, нали, освен една сума, която финансова, която да покрие детските, което е характерно, защото бащата, ако е препознал въобще децата. Но всъщност няма никаква сигурност, която се случва. И да, в началото, когато ние искаме да бъдем с този партньор и по някакъв начин искаме да действително да заживеем заедно, има любов, има страст, има преживяване и започнат трудности в даден период от време, някои от партньорите спира да носи отговорност и най-лесното е, когато не носи отговорност, така да се каже, нали, аз съм до тук, тръгвам си, не съм длъжен да давам обяснение, си гледам децата, довиждане и това е. Значи казвате, че ако няма сключен брак, партньора може да се почувства много по-свободен да напусне семейството. Не само, не го казвам много така, нали, не го
генерализирам, да. Но, но всъщност, когато пък вече, нали, се влезе в взаимоотношение, когато има сключен брак, там вече тежестта на институцията, на въобще на брака е много по-сериозна и много по-различна, защото всичко, което се случва, нали, се прави в съвместно с, по начин, по който има сигурност. Не казвам кое е по-добро. В момента и едното, и другото го има. Гледам, че има повече интерес към това да сключват бракове, да има, да има някаква такава обвързаност. Пак е етапи на мода. Това е, това е всичко тенденция, която, нали, днеска е модерно едно, утре е модерно друго. Спомням се, преди много години най-евтините автомобили бяха белите автомобили. Защото там няма цвят, няма нищо. Обаче ето направиха една добра реклама, нали, че някой кара бяла кола и оттам нататък най-скъпите автомобили, които почнаха да се продават, това са белите автомобили. По всяко нещо е, зависи, а пък сега с рекламата, като рекламните кампании, зависи от през колко канала минава. Така че това, това е много различно. Затова, затова самото представа на всеки един от партньорите, това е отговорност и на единия, и на другия. Нали, кое е нещото, което ние започваме да цедим в нашите партньорски дълготрайни отношения. Да, успя да ме притесниш в началото така, но лека по лека започвам да се окопитвам вече в тези наши дългосрочни все пак отношения. Значи, защо смяташ, че сега не встъпваме в брак толкова често? По, нали, да, както казваш, ти въртят се тенденциите, нали, напоследък започнаха, пък имаше един бум покрай пандемията, не знам, да, може би. Но преди това, като че ли имаше един доста дълъг период, в който двойките живееха на семейни начала в по-голям процент от случаите, според мен, и не пристъпваха толкова много към брак. На какво мислиш, че се дължи това? Дали е точно на това, че избягват отговорността, или пък нещо друго се крие? Ако питаме 5 различни или 50 жени, може би или и мъже, може би ще дадат собствена си отговор. От една страна, и аз не мога да кажа еднозначно пак, това, което аз наблюдавам през моите пациенти, през моите общувания, през наблюдения, добре им е така. Нямат отговорности. Така, то е като да се оставя отворена вратичка, нали? Всички говорят сега за аз искам да имам връзка, но искам да запазя свободата. То е пак като онази тема за унисекс, бе, хем съм момиче, пък хем искам да бъда голям лидер на голяма корпорация, на голяма компания, дали имам всички мъжки качества. Или пък или обратното, което е. Това е като искам, много искам, обаче пък дали съм готов да го направя това нещо? И това е именно... Оставяме си вратичката напред, отворена. Напред-назад, в един момент, в който си кажа хоп-хоп, нещо не ми харесва, да мога да се тръгна. Имаше много случаи, извинявам се, това да... Имаше, например, преди така няколко такива случая съм имала, където примерно партньори влизат във връзка, момчето кани момичето да живеят в... тя да отиде да живее при него. Тя отива и така е споделяла, че винаги има готов сак, ако нещо стане, да може да се тръгне. Или, влизайки в такъв тип връзка, също казва, аз не се чувствам комфортно, нали, в това нещо, защото се чувствам дълги години там като на гости. И всъщност отново, нали, тръгваме в тази идея, по какъв начин правим партньорски отношения, какво влагаме, защото да, секса, той става различен, той е динамичен, когато едно е, когато в началото на връзката секса е много такъв страстен, искаме потребност, нали, всеки има потребност от някаква близост в един период от време, обаче хормоните, да, но когато с този човек започва да има повече срещи, повече дори съвместно съжителство, става така, че те започват по-рядко да стават сексуалните контакти. Това е нещо, което е
често срещано. Не може всеки ден да имаме такава потребност, която е била преди това. И в един момент се случва така, че някой от партньорите започва да казва, бе, виж, дай да вземем да направим нещо. Дай, тази сексуалността започва да се разгръща. Това, ако в началото е било, близостта е била повече свързана около секса, нали? Говорихме и предния път, че правим разлика, че секс повече е самия интимен контакт, нали, който е самия полуфакт. А вече сексуалността, тя се влиза дори в това, тези проекти, които ние започваме да правим. Дали ще направи ремонт на стаята, дали ще се купи нещо, което да е удобно за партньорите, дали ще е нещо, което да е свързано даже с подмяна на чершафи, с които или да се направи някакво кътче, където партньорите да бъдат интимни, да се прави секс. Това е свързано именно с такива проекти. Заради това започват стъпка по стъпка. Дай да направим нещо, да обмислим как да си го направим, как да ни е хубаво, което гарантира по някакъв начин, че тази връзка, тя ще прерасне отново, така да наречем, тя ще прерасне в дълготрайна връзка или дългосрочна връзка. Нещо, което, нали, общо взето, голяма част от хората такива, те искат да имат някаква сигурност. Обаче, ако има партньор, който е наранен, партньора от предна връзка и влиза веднага в нова връзка с идеята, нали, да тушира... Да забрави предходната. Предходната. Всъщност, понеже то се влиза в такъв тип отношения, се случва така, че реално този човек, който влиза в такива отношения, той не е приключил предната връзка и се оставя вратата така наречена отворена, защото там не е преживяна и не е приключила предната връзка. Заради това има и култура, когато не се тръгваме от една връзка, да се тръгнем по добър начин. Това е пак по същото. Нали, беше много хубаво. Имахме страхотни преживявания, защото в тези преживявания са били двамата партньори. Да. Нали, но искам да ти кажа... Ери, какви си причини? Аз не се чувствам добре в тази връзка. Не защото ти правиш как си и аз заради това се тръгвам. Да. Не, не. Хубаво е винаги човек да говори от първо лице единствено число. Да. Без да обвинява другия. Без да обвинява, защото по този начин се тръгваш по добър начин от връзката и си готов да влезеш в нова връзка, в която да кажеш, виж, от предната връзка се тръгнах, ако въобще, нали, стане такъв разговор, защото там не се чувствах по какъв си начин. Което също е с две остриета. Защо? Защото по някакъв начин, ако... Аз поделя на партньора си, че вот съм се тръгнала от предна връзка, защото на мене не ми е било хубаво, примерно защото не са ми подарявали цветя за рождения ден. И партньора, нали, това давам пример малко такъв наивен, но за да не може да някъде да не вляза в повече подробности. И примерно другия партньор започне, нали, само и само за да се различавам от предния партньор, аз ще правя еди какво си, защото съм го чул. Там пък минаваме в друга крайност, защото започваме да се фиксираме и там няма и такава естественост на връзката. Да. Тогава аз го правя, за да не загубя човека. Да. Отново го вкарваме в партньорските отношения бившия партньор на... И там става отново една връзка, която, нали, е такъв като триъгълник. Да. Нали, аз с партньора си и по някакъв начин винаги присъства и бившия този партньор. Този бившия някак така рефлектира, да. Не директно. И той стои в стаята. И без. Той стои и естествено до голяма да предполага. Да, и започва, нали. Тя, ако се прави така или обикновено, нали, до голяма степен съобразявам, че аудиторията може би е повече, нали, и дамска, нали, може да казваме, ами ти, ако си правил така с Ери коя си, сега, нали, с мене пък няма да правиш, или това, ако ти е минавал номера при Ери коя си. И започва едно обвиняване, в което отново във връзката между партньорите започваме да включваме и други хора. Друг партньор, който човекът, след като си е сега с настоящия си партньор, той, значи, там е нещо е приключило. Да. Нали, стига да не се използва вече в момента, нали, като наказател, аз ще създам някаква връзка, но ни тогава не говорим за дългосрочни връзки. А къде е тогава тънката граница, тъй като все пак не е лошо най-вероятно да обсъдим какво не ни е удовлетворявало в наша предишна връзка,
за да имаме някаква, да дадем някаква яснота, може би, на нашия настоящ партньор, но къде е границата? Точно за да не намесваме така индиректно този бивш партньор. Това тънката граница се определя от това, доколко партньорите са склонни да общуват на тази тема бивши партньори, защото понякога има такива връзки, където не е окей да си казваме за бивши партньори, защото става така, че има случаи, когато става така, че в началото на партньорските отношения, когато момче и момиче са били в някакви партньорски отношения, срещат се двамата, пламва любовта, те са много споделящи един друг. Един споделя какво не харесва в партньора си, другия какво не харесва в партньорката си, събират се. Докато е това общуване, което е било през SMS-и, през различните социални мрежи, нали, всичко е било едно изключително преживяване. В момента, в който се събират, започват да живеят заедно и в един момент, при първата трудност, започват да се упрекват един друг или започват да използват информация, която те вече са имали. И тук вече не говорим, че което естествено рефлектира и върху сексуалността, взаимоотношенията. В някои двойки може да се стигне и до вербално, и до физическо насилие по някакъв начин. И всъщност ние какво казваме от нещо, което е много красиво, започва да се ражда нещо, което е много грозно. Защо? Защото по някакъв начин ние нямаме тази култура да седнем, да поговорим, да се споделим, а започваме да използваме цялата история и информация, която имаме, да, по един много грозен срещу партньора си. А трябва ли изобщо да намесваме третия човек? Не може ли просто да кажем какви са нашите предпочитания? Не задължително да даваме доказателства от коя връзка и какво точно е станало. Това ни харесва, това не. Да, много често всеки един човек има някакъв състезателен едно състезателно преживяване. Той иска да се съревновава с някой и винаги да изпъкне. Това е, в крайна сметка, е част от, нали, с какво аз съм по-различна, че седя днеска тук при вас. Нали, на този стол можеше да бъде всеки един по същия начин. С предходните партньори Започна да състезава. И оттам нататък, нали, всеки един човек, той започва да иска да казва, нали, че той е специалния, Нали, тук вече излизам от тези практики, където... Но всеки човек иска да е важен и значим в партньорските отношения и това е отговорност на двамата партньори. Това аз да бъда щастлива в една връзка е както моя отговорност, така отговорност и на партньора ми, който за да бъдем заедно, той трябва да се чувства щастлив и доволен в нашата връзка, а не да бъде във връзката заради мене. Само и само, за да направим мене щастлива. Защо? Защото той е толкова... Това трудно го осъзнаваме като че. Защото няма такъв начин, нали? Аз стоя във връзката, защото искам той да е щастлив. Няма такъв шанс да има успешна връзка. Няма как да стане. Защото тук влизаме, че на мен може да не ми е хубаво, ама само и само той да е щастлив. Влизаме в този порочен кръг, нали? Аз съм жертвата, вижте ма колко съм нещастна, нали? Той, за да може той да успее. Но по този начин пък, нали, аз търся по друг начин съчувствие и внимание. Не е успешен вариант. Успешна връзка е тази връзка, която двамата партньори влизат с ясното съзнание, че всеки един се чувства щастлив и доволен, защото общува с другия човек, защото е в тази връзка. Да. Както говорихме преди малко, и ти също каза, че се намираме в едно изключително консуматорско общество и хладилника се чупи, ние веднага купуваме нов. И това ме насочва и към днешните отношения, които, да, като че ли са като клечка кибрид. Драсваме, запалва и бързо изгаря. И клечката изгаря много бързо. Дали секса става, как да кажа, така една... Пак в началото е страстта, тези, нали, хормони, които бушуват. Ние се радваме един на друг и вече с течение на времето все пак този интерес, нали, това цялото влюбване спада. И в този момент нещата просто оставяме да си отидат. Какво може да се направи в този момент? Тук. И зависи ли от нас? Разбира се, че зависи от нас и това е наша отговорност.
Пак казахме, това е един като пик, той е като вълна. Няма нищо, което е статично и което върви само нагоре в, по никакъв начин в цялата Вселена. Това е на вълни, на приливи и отливи и заради това ние трябва постоянно да се грижим, да подхранваме тази нашата сексуалност. В крайна сметка той е като едно дете, което има нужда постоянно, нали, аз днес, ако съм родител на 3-годишно дете, утре съм на 3 години, детето ми става на 3 години и един ден, това е нещо ново, то ще научи нещо, ще покаже нещо ново. По същия начин ние трябва да се грижим за нашата сексуалност. Да, но как? Какви са елементи? Какво трябва всъщност, като усетим, че защото в началото то няма някакви, кой знае какви грижи, които полагаме, в началото просто са си едни хормони. Нещата си се случват от само себе си, обаче някак си така неусетно ни завърта спиралата и ежедневието ни подхваща, тук имам да сготвя, там имам да почистя. И изведнъж изпадаме в една рутина, която понякога малко късно започваме да се усещаме, че сме изпаднали в нея. Какво правим тогава, ако забележим, например, че не сме били интимни с партньора си от някакъв известен период от време, който до сега не ни се е случвал? Ами тогава започваме да си даваме сметка, защо не сме активни с партньора си. Дали това е свързано с нещо, което е междуличностови конфликти. Защото може да съм обидена, може да съм наранена, може да съм сърдита на майка му и по този начин да го наказвам. Може по много-много различни фактори това нещо да е. И всъщност, когато разбера, може да е свързано с някакви болесни състояния, които всеки един от партньорите може да има. Да. Ли, говорим за връзка, различни периоди, нали, не само за по-младите, може да е за повече, може да е нещо свързано с страх от болести, предаване по полов път, това е нещо, което никой не говори. Може да е свързано с страх от забременяване. Защото, добре, аз съм с този партньор, обаче в един момент почвам дълго време да бъда с този партньор. Отделно, ако в началото пламъка, нали, става вау, какво е, в момента, когато партньорските отношения станат по-дълготрайни с това, че партньора не е един и същ, какво се случва? Случва се това, че ние започваме да виждаме и друга страна, почваме да го опознаваме партньора си. И може да има едни неща, които на мене не са ми много, много приятни. И аз ако не го изговоря това нещо с партньора си, ако не го информирам, защото партньор може да си позволи пък, примерно, да това, че сме вече по-дългосрочни отношения, повече постоянни като партньори, ако насочи темата само към секса, може пък да иска да, без да ме информира, да ползва някакви практики, които на мене не са ми окей. Да. И това нещо може действително да провокира това, че може да накарам да отлагам да сексуална близост. Така че етапите са много различни. Кое е това нещо, което, какво се оказва, нали? Хоп, ако сме правили примерно секс, който сме правили 7 пъти в седмицата и в един момент го, нали, спадне на 3, нали? Това е нещо, което може да го приемем като естествен процес. Да. Обаче, ако сме правили 3 пъти на седмица и в един момент се окаже, че на 3 месеца правим веднъж, значи вече има някакъв проблем и това е нещо, което, нали, е хубаво да кажем. Виж, правим впечатление, че нещо не сме интимни. Да. Но не е това нещо да го... И то е хубаво да го говорим сега и веднага, а не да имаме този елемент. Абе, знаеш ли, там е тогава, ами, нали, ни 3 месеца не правим секс, примерно, защото помниш ли, като бяхме на Нова година, стана нещо, примерно, и тогава... Това май ние по-склонни към тая драматизация. Нещо не беше много окей, но аз тогава не ти казах да не те нараня и сега... Сега ти го казвам, след като 3 месеца, нали, не съм правила с тебе секс. И това е нещото, което е много важно, нали, да бъдем отговорни за нещо става. Може партньора да не се чувства добре, може пък да има някакви проблеми, може сексуалността и секса въобще като при мъжете, еректилната дисфункция, тя е свързана именно с това какъв стрес има, през какъв период от време минаваме, през какво се случва, защото сега мъжа в главата му, ако е това, дали ще го уволнят, дали ще може да се плати сметките за телефоните или разходите, дали ще може да върне, погаси примерно с всичките налични средства, нали, да се погасят кредитите, за него въобще няма да му е свързано с сексуалността.
Има ли вариант двамата партньори да са на... сега ми е трудно обаче да намерят, то не е термин на точните думи да го обясня. Ако единият партньор има по-големи желания да прави секс по-често, а другият не е на същата честота. Да, така, може би. Има много често, това го бяхме засегнали в предната несреща, това е сексуалната конституция. Да. Има партньори, които са по-сексуално активни, а други, които са повече сексуално пасивни. И всъщност има такава, много често, кои са трите думи, коя е думата с три букви, която кара мъжете да изпарат в ужас? Коя? Нали, обикновено това е думата още. И защо? И защо е свързана? Защото при по-младите мъже, защото това вече обаче е хубаво да се знае какъв е стила, заради това трябва да имаме сексуална култура, защото много често нашето незнание и всичките, нали, до голяма степен познавачи, ще ги кажа, които дават съвети навсякъде за сексуалните отношения по различни начини, нали, те не знаят какъв е етапа на сексуалната, именно на половия акт. Това. И до голяма степен има един период, който, когато мъжа свърши след получаване на оргазъм, той свършва с семиизпразване и после има един рефлекторен период, в който мъжа изпада в пълно или частично несъстояние да получи втора ерекция. Mm-hmm. И сега, когато мъжа е млад, когато мъжа е здрав, когато мъжа е в такава естествена, голяма, силна и мощна сексуална конституция, което означава, че той, това е неговата мощ, той може тази от почти напълна да стане в частична и той много бързо да се започне да прави втори път полов контакт, mm-hmm. втори, нали, акт. А при тези, които са с по-слаба сексуална конституция, което не означава, че те не са, не са нормални, здрави и нормални, да. Просто означава, че при тях може това нещо да изисква повече време. Mm-hmm. И когато нямаме стимул, когато партньорът е по-нов, нали, и там бушуват тестостерони, mm-hmm. всякакви, нали, това аз да се докажа, защото това е мъжа отново го използва като доказателство, там има, може би, доста по-участено и по-засилено такова сексуално присъствие, което после стечение на времето то започва да се нормализира. И всъщност, ако жената пък всъщност е свикнала, нали, в нейната представа има такова вярване, че ако аз съм сексуално привлекателна, това означава, че мъжа постоянно трябва да ме желае и той постоянно трябва да е... А как да разбера, че мъжа ме желае? Естествено, той като го постоянно е еректирал. И след като е постоянно еректирал, той трябва постоянно да е готов да прави секс с мене. И тук става едно абсолютно разминаване. Това не ли объркват, честно казано, и всички филми, както споменахме предишния ни разговор за сексът и градът или за други такива подобни. И някакси ние, жените, оставаме с едно такова убеждение, че ние сме тея, които отказват, ние сме тея, които ни боли главата, а мъжа винаги трябва да е готов. Да е насреща, и той, това означава. И после става един много интересен парадокс. Тук се завърта едно много интересно колело, в което започваме да говорим последния начин. Значи, жената почва да прави всякакви техники, само и само, за да може отново да накара този мъж. Представи си, този мъж, който за него думата още веднага е някакъв вау, ужас. Mm-hmm. И жената започва по всякакъв начин да изисква този мъж да получи, да й даде, защото тя знае, че примерно има такова вярване. Нали? След като той ме харесва, нали, аз трябва да показвам какво ли не. А всъщност в този рефлекторен период мъжът става изключително чувствителен това, което се случва при него е, че той въобще става единственото нещо тогава, когато е той има нужда жената да не се занимава с неговия полов член. И той има
потребност това нещо да отече. И заради това много често жени идва, които и нали, в групите, които се ме водя като женски групи, те казват, ми най-обидното за мен е това, че примерно след полова интимност той става и отива в банята. Пък аз имам потребност, примерно той да ме погали, да аз искам още да ме пригърне. Това ме кара аз да се чувствам по някакъв начин, нали... Проблема с гушкането. Отново се връщаме на темата, нали, че жената иска и романтика. Е, как? А пък мъжете в крайна сметка те не са научени. И тази жена, ако не е споделила на партньора си, че тя има потребност от това и това, че примерно той ще прегърне или ще остане с нея по-известно време, това няма да означава, че тя ще изисква от него той да повтори половия акт веднага. Нали, това няма никакъв проблем. Обаче, ако е неизговорено, мъжа какво правиме? Той естествено, че ще гледа да избяга, ще отиде и ще каже, чакай, трябва да си видя телефона. Нали, ще отида в банята да се освежа, да се... Ще отида, примерно, имам потребност да отида в тоалетната. Има много неща, които ние не знаем за анатомията на мъжете, по принцип, както мъжете не знаят за анатомията на жените, че жените могат да влизат в няколко оргазма едно след друго, докато стигнат до рефракторен период. Или те може в техния цикъл постоянно, нали, да е оргазъм, леко спадане, после да има втори, трети. Заради това се казва, че до голяма степен, нали, мъжете е хубаво да се знае това нещо. Отделно всеки има собствена анатомична, може би, особеност понякога. Има много вярвания, в които са включени и не включени. Всичко бълва, нали, то през филми, през книги, през разговори, през интернет. Всеки говори и става специалист. И да, това е нещо, което изключително много обърква и мъжете, и жените. Пак стигаме, може би, до липсата на комуникация и информация, която ние самите не знаем как да получим. И адекватна, достоверна, проверена, научно доказана информация, която... Защото ако има действително нещо, което да е запознато и, нали, при момчетата и момичетата, по-нататък, когато те израстват и стават мъже и жени, има информация, която им се предоставя по начин, по който те да разберат. Това нещо до голяма степен ще създаде едни действително дългосрочни отношения между партньорите, а не такива, каквито пет съвета как да спечелите момчето. Или пък един мъж. Седем съвета, седем стъпки как да този мъж да разберете дали ви обича. Пет начина как да... Ако се изпълнени седемте, нещата вещаят една дългосрочна и много така романтична връзка, която той не знае за нея. Да. И тук веднага, нали, се обръщам, но това за момента продава. Да, ето, пак е. Казахме, че това е нещо, което е много, много в консуматорското общество. Това е, няма нещо, нали, каква полза ще имаш. Изпълни тези пет съвета, гледай, нали, предаванията или влез, прочети статията и оттам нататък мъже е твой. После се получава един сблъсък с реалността. Вместо да комуникираме, ние се доверяваме. Да, имаше един бум преди известно време, тук ще си позволя да кажа, с една статия, нали, когато, нали, ако... Сега е много модерно, нали, като кой беше, ако... Как жената да разбере дали е използвана във връзката или не. Леле, колко пациенти ме докараха тогава, нали, тази статия, нямат се на идея, защото всички идваха с едни сълзи и казваха, ето аз четах, това е в преди година назад, когато имаше много малко литература и, нали, да, нямаше такива последователи, нямаше кой да говори, някой някъде да чел някаква статия и просто беше голям уау. Така че нямам какво да кажа. Няма универсално. Нали, нямам какво да кажа кой откъде черпи информация. Всеки има право, но действително нека се обърна така и към всички, които гледат предаването вашето, че когато става въпрос за взаимоотношения, в които е намесен и друг партньор,
тогава е хубаво да има общуване с другия партньор, а не защото някой казва, ери как си, mm-hmm. и аз трябва да го приложа. Да. Едно всяка нещо, връзка е да, всяка връзка е уникална, всеки човек е уникален и той, когато се среща с друга уникална личност, е, това е връзка. Няма как да пренасям моя опитност от други връзки в настоящи или в бъдещи mm-hmm. връзки, защото героя е различен. Mm-hmm. Няма как да. С един и същ. Аз да. Той с нов партньор да искам да го сложа в друга роля или mm-hmm. да се страхувам. И всичките тези непреработени страхове, това от някъде назад във времето се случват, нали, се пренасят в бъдещи партньори и тогава казваме, няма мъже, няма жени, не да. Мога да намеря, или пък, нали, само ги категоризираме, че не стават. А всъщност не е така. Да, ми... Мен ми се иска да засегнем и темата, за, тъй като споменахме mm-hmm. нали, статии и така нататък, да, имам най-често търсени с защо партньорът изневерява, защо се стига до изневяра, така-така. И търсим отговор, нали, на този въпрос. Но пак се връщаме и към консуматорското ни общество, към дългосрочната връзка, в която ние се намираме, хваща ни малко така ежедневието, някои задължения. И аз мога всъщност да кажа от женската гледна точка, ще ми бъде доста по-лесно, така че съжалявам мъже, но малко така, ще се обърнат от наша гледна точка. Когато жената, нали, тя не мога да кажа, че се занемарява, имам предвид, че леко започва да не се старае. Да се отпуска, да, и да не се старае толкова. Значи тя няма как на първа среща да е такава, която ще е на... когато вече живеят заедно, например, от година, две, пет, десет. И в този момент, според мен, се получава голям проблем от външното предлагане на момичетата, които те изглеждат изключително провокативно, така изключително направени, както ти спомена, с корекции, доста неща. И се получава едно много такова сериозно соревнование с външният свят, който се вижда. Всъщност влияе ли това на мъжете? Да. Начина, по който ние се поотпускаме в една връзка. Ами да, защото сексуалността на мъжа, основно мъжа използва... Ние, за да харесаме някой, основно се използват, доказано е, че мъжете избират партньор през външните и белези. Те са по-фокусирани. Нали, един от водещите елементи и действително на тях винаги им харесва жената да изглежда добре. Да. В крайна сметка това пък в крайна сметка не кара и нас жените не да се стараем да изглеждаме добре, нали, и заради себе си, естествено. Но тук вече отново се връщаме върху отговорността, коя е в партньорските отношения. Да. Всеки трябва да се грижи за тази сексуалност, за тази интимност. Нормално е и каква е причината и мъжете да ходят по фитнес залите, да се поддържат добре? То е двустранен процес. В крайна сметка, както мъжете към жените, така и жените към мъжете. Да. Всеки се стреми да изглежда по някакъв начин. Да изглежда по-добре в очите на другия. Форма, добре. Да, когато отделно, когато това, разбира се, че е свързано и с сексуалността, защото много повече сексуалността, това е енергия, това е някакъв плам, това е нещо, което е, нали, много силно и движещо си, така сила, която тя движи света през сексуалността, през действието, в крайна сметка се раждат и децата, ни правим секс, за да имаме, нали, да развиваме и именно това репродуктивната функция, да можем да се раждат, да се изпитват различни преживявания. А и когато тази, в крайна сметка, сексуална енергия през занимаряването, през отпускането, в крайна сметка това до голяма степен показва, че и неминуемо, най-вероятно това нещо ще окаже влияние върху сексуалността и заради това ни, когато идват партньори, партньорска двойка, когато се казва, нали, абе, преди беше така, пък сега е така, много често проследяваме, разбира се, през различни скрининги, дали не се е случило нещо в семейството, в двойката, което да провокира някой от партньорите, дали е с някаква депресия, дали по някакъв начин не е свързано с някакво прегаряване,
вярване в работата. И заради това има много показатели, по които ни започваме да гледаме какво се случва, как се случва. И да може да коригираме дали е свързано с някакво вярване, което се активира от назад във времето. Дали пък е свързано с някакво конфликт, който назрява или тлее, mm-hmm. или се е провокирал отново. Защото ние обикновено какво правим? Замитаме някъде във времето нещо mm-hmm. и си казваме, абе, че го после ще мисля за него или неглижираме го, но ако се появи втори път нещо подобно, нали, пак се опитваме да го замитаме, обаче килима вече започва, нали, отдолу да става нещо, което да е... Личи се, че има нещо. И то това нещо го трупаме до момента, в който някой от партньорите се спъне в това, което сме замели. И така, така че тайната, идеята за дългосрочните отношения, това е, пак казвам, свързано с комуникацията, свързано е с това всеки от партньорите да поеме отговорността, да се грижа за тази връзка, защото той е като един дом. Няма как един само да чисти в дома, а другия само да цапа. Ами, когато става дума за такива, за такива дългосрочни отношения, неминуемо става дума и за това омръзване между партньорите. Всеки ден едно и също, всеки ден с един и същи партньори, хората си казват, ние си омръздахме вече, как да върнем страстта, как да го накараме отново да ме пожелае. Да, за това има много статии между това. Да, точно това е постоянно по женските сайтове, включително и при нас, как да го накарате отново да ви пожелае. Как да се справи с това как омръзване? Да го накараме отново и как да го накараме отново да ни пожелае? Това как и понякога, нали, това се стават с такива гротески ситуации, че просто... Ами аз, честно казано, се сещам за един много такъв интересен вид, как жената, нали, се опитва да съблазни мъжа си, с който имат дългосрочни отношения, така, нали. И вече, какво ще прави? Ами той само за ядене ме пита, нали, какво ще ядеме? Стига с това ядене, нали, такова, и съветват я приятелки и казват, отиди и купи си някакво такова готино еротично бельо, така, така. Тя отива, купува си, пак сготвила, нали, обаче готина, чака. Нагласена. Мъжа се прибира и гледа я, казва, Батман, какво има за ядене? Да. Това до голяма степен е много често срещано, за съжаление, като ситуации. Може да изглеждам старомодно, може да искате да се опитате някоя пикантария да чуете от мене, обаче аз отново... Не, изпитаните методи се опитваме да... Какво се работи? Да. Как да накараме отново партньора? Има толкова различни методи. Ако стане рутината, кажете, че искате да пробвате някоя нова поза, когато е в сексуалността. Ако се случи нещо, до голяма степен дори понякога е самото еднообразие в направенето на секс в едно и също помещение, при една и съща обстановка, това също става доста досадно. Понякога, нали, може да се включи тук жената, винаги може да бъде много по-изобретателна, да смени място, да се отиде някъде на почивка или за един уикенд. Ако има деца, където, нали, децата не предразполага да се прави секс, обаче ползвайте бабите, нека не се отказвайте да от тях. Работата. Нека дете да, нали, винаги може да се каже, ако примерно секс сме свикнали да правим само вечер, когато децата са преспани, за да хората са изморени, нали, утре пак трябва да се отиде на работа или да се влезе в задължения. Сменете ситуацията, правете секс по някакъв друг начин, виждайте се в обедна почивка, за обяд, за един час. Това е нещо, което ние сме толкова креативни. Mm-hmm. Да насочим тази креативност и към това. Ами, разбира се, това е начин, по който може да провокирам. И пак казвам, ако това нещо при мен се случва и работи, това не означава, че се работи при тебе или при тебе. А добре, ако това не сработва, не можем да подходим по някакъв начин, по който така да
събудим отново желание в партньора си, тогава трябва ли неминуемо да потърсим специалист или може би трябва да се постараем по някакъв друг начин? Да, хубаво е да се потърси специалист, защото специалиста може да даде и друга гледна точка. Защото да. Първото нещо, което е какво се случва, жената става прекалено или пък някой от партньорите, когато има усети, че няма такава близост, че интимността си отива по някакъв начин. Mm-hmm. Те се активират стари страхове, активират се различни, примерно, травматични преживявания. Несигурност. Опитността си всеки е бил зарязван някой или пък той се е тръгвал от връзка. Mm-hmm. Да. И много често първия път, когато, нали, се получи това осъзнаване, че абе, нещо сякаш, нещо не върви, защото ние отдавна, нали, не сме правили секс, или пък аз почвам да отказвам, или пък партньора ми почва да mm-hmm. отказва и започва да се активират стари вярвания, които ако са неотработени, могат да много, много да задълбочат още повече въпросните етапа на близост. Да. И тогава всъщност пак е много важно. Добре, ако кое е нещото, което примерно може да питаме партньора си, кажи какво нещо би искал да променим в нашите отношения, за да може да бъдем отново интимни. Виждам, че нещо се случва. Какво според теб е причината? Нали? Каква е причината да не сме толкова близки? И той може да каже, бе, много искам, обаче, знаеш, в главата ми седи някакъв проект. Искам да го свърша. Много съм напрегнат. Постоянно за него мисля. Тревожен съм. Тогава жената започва да казва, добре, обаче, виж, аз имам нужда да бъда женствена, да усетя, че нали, все още ме харесваш, mm-hmm. все още ме желаеш, че искам да имам и някаква близост, нали, дай нещо да видим как да се случи. Тогава ни казваме на партньора, ехо, тука съм. Да. А не да чакаме, той се обръща и казва, примерно в даден период от време, ами добре, в крайна сметка, каквото стана, нали? До сега 4-5 месеца са минали, да. До сега нищо не беше, а жената, тя не се обръща да каже на мъжа, виж, имам потребност да ме накараш да се чувствам отново желана или да ме забележиш. А какво прави жената, ако живеят в едно домакинство, почва. Блъска, чупи чашка, издеска, става по-шумна. Той работи, примерно, на компютъра нещо прави, нали, то или тенджера ще се удари. Движенията стават много такива насечени, с което, нали, жената, виж ме, тука съм. Но има и други начини, когато жената може да бъде забелязана. И това са именно... Надявам се, не е колко халоса на тенджерата. То може си бъдем до там да се стигне. Най-вероятно. А мъжете податливи ли са на тези сигнали, които им изпращаме? Не. Как да разбере мъжа, че на този сигнал... Освен ако не го ударим в тенджерата, няма да разбере. Заблуждаваме, за това питам. Да му бъде казано. Мъже, няма как. Отново, няма как мъжа сам да разбере, че не сме правили секс примерно 3 седмици. За мен това вече е прекалено много. Не. Мъжа, той има такава идея, че той ако се концентрира в нещо, той е там отдален. Mm-hmm. Имаше много интересни, да, ако правите секс и питате мъжа, нали, обичаш ли ме, той казваш, да, обичам те. Ако след малко седне, след секса седне да гледа футбол, примерно, или нещо, или хайде да не е футбол, да кажем да гледа, примерно, рали или някакъв спорт, mm-hmm. и всъщност там играе, че жената, нали, моля, кажи, обичаш ли ме сега, и той като каже не, това наистина означава, че в този етап от време не обича. И не трябва да го приемам. Жената иска постоянно да ѝ казват колко е красива, колко е привлекателна, колко е... Имаме нужда, mm-hmm. да, но ние трябва да заявим това нещо и да го кажем на партньора си. Да. Значи на него не му е Боже. Природата да ни го както казва. Както и не всеки мъж му харесва постоянно жената да е отгоре и да му обяснява колкото обичам, колко съм това. Това пак е динамика. Да. И пак се връщаме на това, че момичета, ако примерно при някой това нещо се случва и ако при някой това нещо върви, не при всички. Mm-hmm. И заради това тези правила, които са 3, 5, 9, 7, mm-hmm. нали, виждаме, колкото по-малко работа ни вършим, толкова повече полза може да имаме. Не е това не е универсално за всички.
И пак казахме, че сексуалността, тя е нещо, което е, тя е динамика, тя се променя. Ако нещо сме правили на 20 години по един начин, на 30 е различно, на 40 е различно. И това ни трябва да се съобразяваме и с това. Не може да си на, 40-50 и да искаш да изглеждаш както изглежда дъщерята, която е на 20, нали? Няма как. Същото е с сексуалността, да. Същото е с модата. Би следвало, нали, да не размиваме тези граници, че жената на 50 трябва да изглежда на 20. Или жената на 60 да изглежда на 30. Ами няма как да стане. И това е нещо, което е нормално и което е хубаво да се има в предвид. И заради това сексуалността в началото на връзката е една и после в етапа на развитие на самата връзка тя става различна. Може би универсалното е разговор. Универсалното. Пак май се свеждаме до комуникацията. Едно и също е заради това просто ние трябва да се научим да общуваме с партньорите си, да си казваме. Пак няма как в отношения, това е, нали, абсурда, в който с човека, с който сме най-интимни, защото пак правим секс с единствен партньор на този етап, нали, не правим с... Ни го избираме. Той, ни го допускаме до себе си. Той е този, който може да не види голик, може да прави различен тип секс с нас, нали, различни ласки. Ние пред него се разтваряме, а в крайна сметка изпитваме оргазма на преживяване, а не можем да си кажем кое ни харесва, кое ни наранява, кое е нещо, което ни кара, не натъжава, кое е нещо, което ни притеснява, какво харесваме, какво не харесваме. Това вече може би е свързано отново и с една част от нашата народопсихология, че, нали, какво ти се случва, сега не го казвай на всичките, но тези всички, за съжаление, става и партньора, не част от всичко това. И това, а всъщност какво... партньора ни трябва да е в част с ситуацията. Той е единствено, той е най-близкия, той е много по-близка. Но ето, това, което върви като фон там и оттатъка ни в миналото, нали, предния разговор си говорихме с вас при предната ни среща, къде се заражда в детството и къде дава отражение. Заради това може би вече, нали, може спокойно да кажем и да потвърдим за пореден път и на нашите зрители, че да, това, което е травмите от детството, няма как да не откажат влияние и в развитието. Да. Но факт, и това е около 70%, останалото зависи вече от къде ние се набаваме информация вече като по-големи и по-зрели. Да, аз все пак не мога да не кажа, след всички тия несъответствия между мъжете и жените, начинът, по който ние си разговаряме на тотално различни езици, въобще как изобщо ни се получават нещата, наистина е много, много така... неразбираемо дори за мен. Виж какво, аз не смятам, че ние си говорим на различни езици, ние говорим на различни езици. По-скоро не си говорим. Или другото нещо е, ние понеже не си говорим, очакваме другия да разбере какво искаме да кажем. Или какво ние искаме да кажем. Всъщност и мъжете и жените имат една и съща потребност. И тази потребност е потребност от близост. И мъжете и жените ни имаме едни и същи органи, едни и същи преживявания, един и същ мозък, едни и същи чувствени преживявания. Но и в крайна сметка важното нещо е ние да изпитваме радостно удоволствие и преживяване от нашата интимност. И всъщност това е, което ни свързва. Това е нещото, което всъщност не трябва да разберем, че каквото изпитваме ние жените, това го изпитват и мъжете. Както и мъжете са наясно, че ние изпитваме това, което и те изпитват. Ние не се различаваме. Няма как да се борим нито за надмощие, нито за конфронтация, нито по някакъв начин да влизаме в спорове с тях. Защото реално и ние, и те искаме едно и също. Искаме интимност, искаме близост, искаме удоволствие на преживяване. Затова, момичета, мъже, говорете с партньорите си, това е нещо, което ще доведе до едни хубави, хармонични отношения между вас. Значи, петте прости стъпки, аз доколкото се разбрах, са разговор, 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 разговор и още малко разговор. Умножение. И може и на общо. Да. Беше много приятно да си поговорим и да ни издадеш тайната на така щастливата, успешна, дълготрайна връзка, въпреки че ме срази в началото. Ами, аз отличен опит ли искаш да кажа или... Аз мога само да кажа от моя личен опит, че съм почти 30 години с моя съпруг, така че там
динамиките в взаимоотношенията сме ги имали, те са били и положителни, и отрицателни, но начина по който всичко се преодолява е с общуване. Да. С това да можеш ти на партньора да кажеш как се чувстваш в този момент. Mm-hmm. Това, което се случва, или това, което става, или това, което се казва, как мен ме кара да се чувствам. Да. И когато му дам обратната връзка, той започва да разбира, защото той може да е казал нещо или между другото, или мислейки за нещо, просто е да е неглижирал това, което примерно аз съм казала. И когато аз започна да му връщам, знаеш ли, това, което направи, ме кара да се чувствам или как си, това, което каза, ме замисли и ме върна назад във времето, когато съм имала някаква такава опитност. И по този начин ние двамата се учим как да се слушаме. Да. И всъщност най-успешното нещо в една връзка е, когато двамата партньори говорят на един и същи език, да могат да се чуват. Защото ние всички говорим на различни диалекти. Така е. Така че важно е да уеднаквим езика и да започнем да се чуваме. Благодарим ти много, че беше наш гост. Беше ни изключително полезно. И аз ви благодаря за възможността и да стигне до повече хора. Всичко това, което ние си говорим, дано да сме били полезни. Дано да сме били полезни. Ще оставим повече информация как да се свържат с теб долу в описанието. А за всички вас, които видеото ви е харесало и сте останали с нас до края, може да натиснете едно палче нагоре. И ако искате да се абонирате за канала ни, сега е времето да го направите, защото предстоят още много интересни разговори. Чао от нас и до нови срещи!